Здравейте! Аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив и днес ще ви разкажа за Principium, линия от хранителни добавки с висока доза на биологично активни съставки, създадена въз основа на 40 години опит на BioSline. Днес хората са по-информирани и търсят натурални продукти, които наистина работят. Такива, които дават конкретни и ефективни резултати за тяхното благосъстояние. Именно тук влизат в действие добавките от линията Principium. Те са разработени с най-висококачествени активни съставки, точно дозирани и представени в най-ефективната и усвояема форма. Всичко е формулирано и произведено в Италия, като се използват най-съвременните начини за производство и технологии. В днешното видео ще започнем с може би най-популярната хранителна добавка – витамин С. Principium витамин С е хранителна добавка с естествен витамин С, получен от ацерола, растение от Централна Америка, чието плодове са изключително богати на този жизнено важен антиоксидант. Витамин С или аскорбиновата киселина е един от малкото микронутриенти, които човешкото тяло не може да произвежда. Затова е необходимо да го получаваме всеки ден, било то чрез храната или чрез допълнителен прием. Но витамин С е изключително крехък. Унищожава се бързо при готвене, продължително съхранение на храните, излагане на слънце и дори при стрес. А в днешния забързан ритъм нуждата от него е по-голяма от всякога. Както всички знаем, той подкрепя имунната система, но също така участва и в синтеза на колаген за здрава кожа, коса и стави, както и помага усвояването на желязото, защитава клетките от окислителен стрес и допринася за нормалния енергиен метаболизъм. Principium витамин С съдържа екстракт от плодове на ацерола, титриран на 70% витамин С, заедно с биофлавоноиди от сладък портокал за по-пълно и по-лесно усвояване от организма. Този продукт е подходящ за хора, които живеят и работят в замърсена среда. Пушачи, спортисти с интензивна физическа активност, бременни жени, възрастни хора и тези, които имат нужда от подпомагане на усвояването на желязо. Предимството на тази формула е в удобният ти вариант с мучещи таблетки с приятен вкус на черна вишна, подходящи дори за деца и за хора, които имат трудности с преглъщането на обикновени таблетки. Препоръчителната доза е 1 до 2 таблетки дневно извън хранене. Principium витамин С е без глутен, без лактоза и е подходящ за вегани, защото здравословният избор трябва да бъде лесен, приятен и достъпен за всеки. Повече информация и линк към продукта ще намерите отдолу.